Това е модел на Алфа 1931 година. От този модел са направени само 4 такива коли реплика кит-кит 1:1 в Америка и една от 4 вече е моя собственост. Моя син от 9 години живее в Америка. Реши за моя рожден ден, заедно с съпругата ми, да ми направят изненада и естествено решили това, направиха я, получиха. Щастлив съм и съм благодарен. Като карам по улиците, аз вече няколко дни така я карам, спират ми хората, малки, големи, различни възрасти и всички ти с усмивка на лицето. Въобще е голямо шоу. Правят ми път, свирят ми така с клаксони, поздравяват ми. Това е на всяка крачка, на всеки метър. На стоповете, когато спра на червено, вадат си GSM-ите, по време на движение, когато карам през другите коли, намалят и с GSM-ите също правят снимки. Кара се много лесно. Вижте, това е било спортен модел 1931 година. За това казах, че 1934 година печели второ място на Люман. Този модел, тази кола. Имало видоизменение, нали? Волана е бил примерно малко към центъра, нали? С тази кола може да се пътува и по магистрали, и извън града. Колата развива, сега не мога да кажа точно, но 65-70 мили, значи над 110-120 км. В Стара Загора не е повече от 10-15 км. Някак си по-авторитетно, по-правилно е. По-безопасно. По-безопасно, пък и аз съм по-олегнал шофьор. За това. И беше интересно, след като се видяхме с Малина фолк певицата, тя е моя студентка, аз съм я преподавал, пожела да направи клип с нея, чакаме да дойде в Стара Загора, беше страшно интересна идеята. Надявам се, че ще има клип с нея.